Здравейте отново. Мой гост е бившият министър по европейските въпроси и президент на Пан Европа България, Гергана Паси. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Паси, ще говорим и за Шенген, и за Европа, и за войната в Украйна, но да започнем с подготовката на едно голямо събитие, така нареченият български Давос, което ще се проведе на 20 декември. Вие сте в основата на организацията. Каква е идеята на това събитие? Български Давос е име, което медиите му дадоха. Може би защото съвсем търсен беше самият формат, в който по един много така поясни, написани предварително правила, се дава една оперативна и прозрачна платформа на индустрията за среща с изпълнителната власт и с политическите сили. Всъщност, зад този формат стои платформата WEBIT и в случая Дигиталната национална коалиция. И той се роди много спонтанно, както, между впрочем, хубавите идеи се раждат, така коментирайки злободневните теми на деня, преди година и по и няколко месеца. Преценихме, че наистина има нужда от такъв формат в България, но направен по качествено нов начин. Тоест не чисто конферентно, не чисто събитийно събиране на група хора, които говорят и от това не проистича нищо, а точно обратното, опит за представяне на конкретни проблеми и търсене буквално на мигновена реакция от страна на политиците, какво от това смятат за разумно, ако е така, какво им пречи да го реализират и съответно поемане на ангажимент за срокове, в които могат да го направят. Не случайно политическият панел започва и всеки представител на политическа сила е длъжен да започва отговора си с думите чух ви. Чух ви и ще направя еди какво си. И ще направим, да, съответно обаче, не мога да направя. Да, обаче миналата година вие се срещнахте с правителството на Кирил Петков. Той изглеждаше стабилно, можеше да поема ангажименти, можеше да ви чуе и да обещае следващите години какво ще направи. Сега ще трябва да се срещнат бизнеса и индустрията с служебния кабинет. Това не е ли притеснително, защото те са с много кратък хоризонт на действие? Ами знаете ли, ние много разсъждавахме по тази тема. Дали изобщо да пропуснем тази година следващия Power Summit, така сме нарекли събитието. Но ние нямаме никаква гаранция, че другата година няма да сме в същата политически лабилна среда, в която политическите партии просто отказват да си говорят. Служебните кабинети стават нещо като редовни. Това е друга голяма тема, която вероятно изисква посвещаване с друг разговор в вашето студио, но всъщност, извън правителството, миналата година имахме огромния късмет Power Summit да се случи буквално на следващия ден, в деня, в който беше конституирано тогавашното правителство. И беше всъщност терена, на който чухме за първи път политическите послания и на новоизбрания премиер и неговите министри. Но всъщност, така наречения български Давос не е платформа само за правителството. Там са поканени всички политически сили и водещите политически сили. И те самите излъчват своите представители в различните секторни политики. Това са енергетика, там икономика, здравеопазване. Точно така, но там има просто като на екран пред себе си виждаш и политическите нюанси в отделните позиции, защото на сцената застават политици и от управляващо мнозинство, и от опозицията. За съжаление, правилно отбелязват, ние все още нямаме управляващо мнозинство. Но присъствието на политическите сили, мисля, че на всички политически сили, мисля, че в една много трудно предвидима политическа среда ще ни даде възможност много добре да се ориентираме кои са онези теми, по които политиците намират консенсус или поне мнозинство. Нещо повече, тази година имаме стратегически партньори в лицето на социологическите агенции Alpha Research и Trend, които предварително правят замерване за най-невралгичните проблеми от гледна точка и на българските граждани. Така, че има много... Нова телевизия е един от медийните ви партньори. Нова телевизия е ключов медиен партньор, така, да. Казвате, че се опитвате да предложите проблеми, които моментално могат да намерят решение. Дайте ми два примера за такива проблеми. Това е нашето желание. Затова, когато говорим с отделните индустрии, ги питаме
Имате ли проблем, чието решаване смятате, че ще отговори на конкретно обществено търсене и който проблем може да бъде измерен реално във времето? Не винаги това е лесно, но мога да ви кажа, примерно, че от предишната ни среща, преди една година, в дискусията в панела здравеопазване, се излъчи новината към онзи момент, че България продължава да е първа в Европейския съюз по предотвратима смърт. Много мрачна статистика, като прибавим и към това факта, че по време на COVID-пандемията България се оказа втора в света по смърт, по смъртност. И в резултат на дискусиите, които се случиха между представители на всички политически сили, се роди идеята за един доклад, който излезе 10 месеца по-късно. И това беше доклада за непобедимите пандемии. Събрахме научен екип, който разгледа 4 рискови фактори, в резултат на които българите боледуват и живеят по-кратко, отколкото останалите европейски граждани. Това е по-политически, по-широк проблем, но имаше и съвсем конкретни въпроси, които бяха повдигнати и голяма част от тях намериха решение. Например, компании, които предоставят ваучери за храна, и това се използва много в бизнеса, се оплакваха, че те продължават да се разменят хартиени ценни книги, вместо в 21 век да използват технологично решение. И това, например, намери вече решение и можем да го отчетем като нещо, което беше повдигнато и намери решение. Друго беше, например, точно така, дигитални ваучери. Друго беше, например, много остро поставения въпрос от предприемаческата общност за така наречените стартап визи или сини карти, който също се предвижи значително и практически днес разполагаме с такова решение. Добре, ще говорим за този форум и по-нататък. Вие сега се връщате от Виена, където отбелязахте 100 години от създаването на Пан Европа. И разбирам, че там сте имали среща с Гюнтер Ферхойген. И той ви е споделил защо Австрия ни блокира за Шенген. Защо? Там беше стълпотворение от хора, защото точно преди 100 години паневропейската идея, представете си, между Първата и Световната и Втората световни войни, е събрала европейски интелектуален елит. Ще ми позволите само да спомена, че за разлика от много други случаи, в които ние българите като че ли губим самочувствието си за равноправни европейски граждани, там България е била измежду първите учредители на този паневропейски съюз в лицето на тогавашният вече бивш министър на просвещението, професор Иван Шишманов. И тогава европейските мислители са се борили за обединена Европа и само паневропейската книжка е била като виза, като входен билет за влизане в Австрия. Това беше просто така отворена историческа скоба, защото ми се струва, че е важно да го знаем като факт от нашата история. И да, там имаше много, включително и европейски политици, един от които беше австрийският комисар Хан, с когото говорихме непосредствено, след като австрийският вътрешен министър обяви темата Шенген като проблематична за Австрия, основно заради изключително нарасналия брой нелегални имигранти и такива, които подават молби за получаване на статут за убежище. И оказва се, че притеснението на Австрия е, че има рекорден брой такива заявки за убежище, голяма част от които посочват Австрия като първа държава на вход, за вход в Европейския съюз, което очевидно е невъзможно, защото тези нелегални имигранти пристигат от страни, които са периферни в Европейския съюз, които са външна граница. Добре, но защо ни помогнат по-добре да укрепим и да охраняваме външните граници на Европейския съюз? Съгласна съм. Шенген, както винаги, е тема, в която се сблъскват много, много политически
въпроси и калкулации. И аз единственото, което мога да кажа, че ако България под някаква форма бъде отделена от групата, на която предстои присъединяване към Шенген, това би било едно дълбоко несправедливо политическо решение. Давам си сметка, че много често такъв тип дискусии стават жертва на домашните политически дебати. Традиционно страни като Холандия, като северните страни, Германия, Франция понякога са държави, които са, нека кажем, по-консервативни, по-скептични към всеки процес на разширяване на европейската зона. Това са страни, които искат много повече да се задълбочава европейското пространство преди да направи следващ скок към разширяване. Не само заради тази логика, но и заради войната в Украйна. Смятате ли, че обединението на Европа е възможно или става все повече мираж? Вижте, аз смятам, че това звучи парадоксално, даже в някаква степен има някаква геополитическа ирония в това, но войната в Украйна в много голяма степен консолидира европейското пространство, Европейския съюз, защото просто агресията на Путин беше толкова шокираща, че тя направи възможно целия западен свят да се обедини и да застане като щит пред тази война. Но ние трябва да се даваме сметка, че след тази война Европа ще е много различна. Надявам се, че ние ще можем да преведем европейското обществено мнение, консолидирано през изпитанията, които предстоят. Но нямам никакво съмнение, че центъра на Европа ще се премести много повече на изток. И ако сега виждаме, че голяма част от големите, от стратегическите решения в Европа се взимат на базата на предварително изкован консенсус между двигателите на европейската конструкция, Германия и Франция. Смятам, че този процес все повече ще се взима и с участието на държави като Полша. И Централна и Източна Европа ще бъде все по-видим фактор около масата на преговори по всеки един въпрос. И за мен лично е неудовлетворително да видя как България се колебае много често тогава, когато тя трябва да застане твърдо на европейска позиция, защото в крайна сметка ние принадлежим именно към това обединение. Времето ни изтече, но с едно изречение, ако може да обобщите, оптимист ли сте, че ще се създаде правителство в България, което да изповядва тези европейски ценности? Бих искала да съм оптимист и много се надявам, че политиката ще почива в България все повече на принципни решения, не на така силно на електризирани лични емоции. Добре, много благодаря за това участие. Винаги ми е приятно, когато гостувате. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.